Какво става, хора? Добре дошли в новия влог. Аз съм Алекс и отивам да разработвам мотора. Защото днес е четвъртък. Състезанието е в събота и съм с чисто много бутал. И не съм го карал нито веднъж. Така че отиваме да го разработим. Трябва да съм по-внимателен с него в началото. Не знам, в момента е 4 часа. Не знам колко ще успея да го разработя, но колкото толкова. Трябва да го тествам, защото е чисто нов от сервиза, направо нови лагери на задния шок, семерини на пренцата, нова верига, ново бутал, нов съединител. Още много работи. Какво беше? Аз вече забравих. Много работи бяха. Но сега е като нов. И трябва да го пробваме. Ето вече сме в гаража. И сега ще го тествам. Ето ми каската, раницата, екипировката, всичко. Това ми е аутфита от училище. Аутфит, обувките не. Ето го е мотора с чисто нова вирига. Стикерите не ги гледайте, ще сменим и тях. И нова газ имам. Сива, тази черна, няма значение. Единственото, което трябва да сменя аз е ръчката на съединителя, защото е покрила от... Не знам. Нови тампони имам, бяха скъсани на всяка. Добре, там нямам тампон. Гумата е от Варна и още няколко карания. Мисля, че е доста добре на Грайфер. В смисъл, не е перфектен. Мисля, че е стабилен. В смисъл, на камерата може да изглежда, че не е много добър, ама на живо си... Охо! Той дори не го знае, хора, имам фар. О май гад! Вау! Това едно много ма дразни, трябва да го залепя. Направо стикерите са по-разителни, направо целият мотор грузят, ама... Какво да направим? Поръчали сме нови, те трябва да дойдат и да ги сменим, защото направо... За това да не го гледаме, моторчето е в топ форма. Не е важен външния вид, нали? Нали? Така. Какво ще кажете? Цялата раница е на пълник скала, човек. О май гад! След карането, карах го, разработвах го лекичко на ниски обороти. Нямам време, хора, нямам време да го разработя. Шибана съм и изливо училище. По-уникален не съм го карал никога, наистина. Окачването е превъзходно. Задния амортисьор вече не скърца, защото е с много лагерче. Съединителя е уникален, просто само ръчката трябва да сме. Трябва да взема гума на Blue Tires, които ми пратиха гума за състезанието, да си кажа мнението после. Я сменя за състезанието и да тръгнем. В събота вече ще караме. Може да взема GoPro-то, не съм го решил, обмислям го да взема GoPro-то, защото това Варна, ако си бях взел GoPro-то, ще има уникални кадри. Ама уникални. Как се мъча на мърши. Дано да няма такива работи на Ботевград, нали, да не се мъча като мърша. Моля ви, спрете, цяла година го правите този стандарт като за прота, хора. Това е стандарт най-ниския клас. Във Варна го направиха, най-ниския клас го направиха като по-трудно от експерт, не се ебавам. Дай заедно с му изместим сам. Завършиха двама с наказание. От 70 човека двама с наказание. Аз не завърших. Никакъв шанс. Вие не знаете за ако ставаше въпрос. Ако има GoPro, щяхте да знаете. Не снимах във Варна, не ми се занимаваше, но сега снимам, така че бъдете благодарни, че получавате влог. Да, той бит се представям като чинки сам. Сега ще ходя на лошите си им приятел. Тук бутушите изсъхват. Това ми е фита от училище, между другото ще ходя на лошите. Обичам бачал. Ден втори от моя влог. Отивам да слагам гумата. Днеска сме петък, отиваме към Ботевград. Само слагам гумата и съм топ. Лошото е, че с 3 папилна и може да отнеме повече време от необходимото. Това беше гумата, предоставена от Кендуро на Blue Tires. Братята Brightmore карат с тях.
Така че това ще е гумата, с която ще минавам през всички трудности на Ботевградския терен. За сега имам очаквания, че няма да е лоша гума, защото братята Брайтмур карат с тях, пък ако е лоша, защо да карат с тях, нали? Арабакондата. Така, ще слагам гумата и капата и ще слагам новата гума. Това е хубава гледка, нали? Така, пристигнахме най-накрая в Ботевград след няколко часа, по 2 часа, може би спирахме да ядем, спирахме да зареждаме, спирахме за не знам си какво вече, но факт е, пристигнахме, ставичката е доста decent, бих казал, в смисъл, нека във Варна. Във Варна не снимах, защото му мързеше, извинете, трябваше да взема малко почивка, не че съм се изморил много, да я знам, мисля. Часът е... колко часа? 11 и 1. След 11 лягам си, спя, се утре ставаме в 7, отиваме в Фантастико, ядем, отиваме на старт, вземаме GPS и закачаме и почваме да караме. Имаме 30 км, което или ще е мега трудно, или ще е мега лесно. Средно няма. Надявам се да не е много трудно като във Варна, защото във Варна беше истинско мъчение, хора. И ще се видим направо утре. Лека нощ мен. Така, хора, вече ще мина затвореното, пак с Митко и с Дидо, моя спонсор. Гледам и затвореното, което ще е само на старта и на финала. Няма да има неделно, защото не знам защо. Вижда доста добре, бих казал. Нали? Тук е някакви скокчеви гуми. Ма не си заслужава само за една обиколка с кача. Аз няма да ги спомня. Да. Вие и после малко се забиваш в трето, ама... Не, тук лекичко, то виж какво е късо. Задницата ти чук. То виж какво е късо. Тук... Но те и тук директно. Не, ти знаеш как са парвала. Няма, бе. Представи. Окей, тук. Айде. Тук как ще сгънеш мотора, бе? Някакви идеи просто. Защото иначе тези дървета са парзаля. Какво ще са парзаля, бе? Тейл. Ти пак идваш ли иначе на криво на дървета? Не, минаваш гейте от тук директно направо. Карано ли, а? Кора не е останал. Те изкачат сега. Някой да са шивни в бетона. Тук на тропик. Охо. Криве. Ти как са го подпряли, бе? Той ще падни. О, Вало. За Бога, его Вало, момчета. Абонирайте за канала в описанието. И той прави влогове. И той прави влогове. Я виж, че са добре ли? Сега. Идеален. Сега само да... Само да не падат батериите, ще е супер. Вземиш резервни батерии, нали? Хора, финиширахме ден едно, Митачето първи, аз съм четвърти. Карах с първите 4, обаче ги изгубих и не можах да ги настигна, дах много газ. Много газ дах, никой не настигнах, съзнанието беше бързо, 2 обиколки. И бих казал, че беше много добре, различно от другите състезания, бързо беше и да, найс. Аз съм Factory Rider, хора. Така, хора, ходихме на филм. Какъв беше филмът? Страшен! Тегарашка. Най-гадният, грозен, гаден. Ще гледаме ли още филм?
Не повече. Утре сме пак между другото. Целият филм бяха и те. Само кървища, нищо друго. Бах ти тъпата история. Да, имаше някаква извън габарит. Значи, историята беше... Пепелашка харесва принца. Принца иска да я изложи на баба, принца изложи на баба, дойдоха някакви зомбита. И казаха, искаш да ти изпълним желанието, да, отмъщение, убих всички ти беше. Това виж две котата. Ей, то сме дължи 10 ля. Чай, че не го снимам на камерата. Здравейте хора, ден втори от състезанието. Отиваме за GPS-а с Данито. Дондакиса. И малкият дондакис. Его да, малкият дондакис. Той не кара все още, но до година се опуска. Нали бе? Да, бе. След това Стефан Мочев от Алба Дамасцена и... Да. Така хора, финиширахме четвърти ден. Той е първи, днеска втори, в крайното първи. Аз съм четвърти, в крайното четвърти. Все по-близо до подиума. Тито има награждане, аз нямам и ще тръгна по-рано, пак той ще седи до 5 часа. Това е тъпото на награжданите. И да.